Леонардо да Винчи с български корени. Майка му Катерина, българка. Копия на картината Мона Лиза, направена с ренген. Това, ако не е сензация, не знам. Казвам то предошъл на Иван Тренев. Човекът свръх сензация. Благодаря ти, че отново си тук. Аз благодаря за поканата. Честно казвам, не си вярвах на това, което казах в момента. Но видях, нали, видях това, което ти ми показа преди да предаването. Не знам. Давам ти думата, не знам какво да кажа. Аз също съм доста развълнуван. На първо място искам да благодаря на хората, които се отзовават и се отзоваха в момента, които продължават да се интересуват и се осмеляват да покажат неща, които ще променят изцяло световната и нашата българска история, с цел да се разкаже истината за нас самите, кои сме и, разбира се, света. Благодаря отново на хората, които дадоха този артефакт да бъде показан. Може би един единствен път ще бъде показан и ние двамата имаме уникалната възможност да го погледнем и да го държим в ръцете си. Аз не знам кои хора са ти дали, какво са ти дали. Предлагам ти ти да ни анонимни казваш. Анонимни са хората. И това го казахме и в предишни предавания. Ние не държим да казвате кои сте. Ако прецените и не се притеснявате, разбира се, добре да сте дошли, ще бъдат обнародвани. Никой не няма да открадне така заслугите на друг, че е съхранил даден артефакт и документ. Така че просто това е за благото на народа. Аз искам да покажа нещо уникално. Може ли само преди това, че много се притеснявам, да си направя една застраховка? Това нещо не стои в студиото, не стои в мен, не стои в теб. Не. Ние не сме хората, които го съхраняваме. Не. Дадено ни е само да го покажем. Да, разбира се. Дадено е да се покаже. Със сигурност ще се предизвикат така доста така зрителски, изобщо хорски мнения и в положителен и може би не толкова аспект, но най-важното е, че ще се говори и ще се намери истината, който търси намира истината. Тъй, че това е единственото рентгеново единствен рентгенов артефакт, защото не е копия, оригинален от картината на Леонардо да Винчи, Мона Лиза. Ето е. Не знам на коя камера да я покажа. Покажи я така, не, после ще покажем сканирана на... Да. Тази картина на Леонардо да Винчи, т.е. тази картина от рентген, този рентген е направен по времето, когато през 1979 година, 80-та година в България се създава един комитет от Людмила Живкова. Той е свързан с устойчивост, с хуманност и с трудолюбие, обич към ближния, спрямо най-вече младите и учениците, образование най-вече. В България се донасят над 144 оригинални артефакта от Леонардо да Винчи и епохата, негови ученици и негови, разбира се,
Това го прави Людмила Живкова. Людмила Живкова. Нещо уникално. С Министерство на културата на Италия. Мисля, че беше така или не. Не знам дали е. Само разбира Италия. Се, с помощта на най-вече на Лувъра. Да. Да, окей. Okay. Така че Лувъра си отделна институция, да. Доста голяма и световна, така че разбира се, че най-вероятно през Министерството е минало, но и през Българското Министерство. Тъй, че 145 манускриптни отпечатъци на анатомията на човешкото тяло, включително много известни картини на Леонардо и гравюри и така нататък. Това се докарва в България? България. В София? Къде? София в криптата на Свети Александър Невски църквата. Там е била изложена и реплика, но в скоби, в кавички реплика казвам, на, и ще ви кажа след малко защо, на Мона Лиза. Видяхте колко е голяма рентгена, толкова е била голяма и е оригиналната Мона Лиза, когато отидете в Лувъра. До тук. Абе, май е по-голяма, аз съм виждал в интернет. Не, не е по-голяма. Аз съм бил в Лувъра, не е по-голяма. За съжаление, поне съм късогледа, тя е на 3 метра 4 от мен. Не я виждам добре, но не е по-голяма. Доста голяма е самата рамка. Неизвестно е днес за огромната част от младите, че тук са пристигнали в България оригинални творби на Леонардо и на епохата на неговия живот, изобщо на от епохата на Ренесанса нататък. Какво се случва? 26 ноември 1979 година 20 няколко годишен мъж влиза в по време на изложбата, тя е стояла няколко месеца, 2 месеца и половина, по време на изложбата на в криптата на Александър Невски пристъпва в и отваря, успява да прескочи мястото оградено, където не може да се мине, и разкъсва горния ъгъл на Мона Лиза. Според него бил чул гласа на Леонардо, който му бил казал, че трябвало да унищожи картината и така нататък. Веднага е станало досъдебно производство и така нататък. Но световен скандал. Този, доколко си спомням, го бяха вкарали в някаква лудница тогава. Вкарва се в психиатрията. Скандалът е много голям. Колко заплаща държавата на Лувъра, не знам, но тук се прави реставрацията. Интересното е, че се прави и изследване на самата картина от български учени и се създава и този рентгенов образ на Мона Лиза. Тоест рентгенова картина. Защо това до сега не е показано? Не знам. И аз не знам. Все пак не съм притежател на това нещо. Но хората, които през годините са го съхранявали, казват, че най-вероятно имало още едно или две такива копия, които се наслагват. С този рентген се разбират много неща, но преди това искам да кажа, че Джорджо Вазари е един от първите и първия, който описва картината на Мона Лиза, и то доста време след създаването й. Той обяснява, че има две Мона Лизи, ранната и по-късната, едната е недовършена. Точно тази, за която ние говорим, че е нарязана от този мъж на 26 и 29 ноември 1979 г. в криптата, всъщност не е реплика, както е описано тогава и сега
се знае от съвременниците. А това е втората недовършена, или по-скоро първата недовършена Мона Лиза, която е правил Леонардо да Винчи. Той е правил две картини едновременно. Различават се съвсем леко самия пейзаж отзад. Даже, че като ли едната е с повече грим, може би. Но фактът е, че са оригинал. Ние ще покажем тук и така наречената втора Мона Лиза, която е била тук в България. И първата, за която се твърди, че е първа, е в Лувъра. Аз искам да кажа, че за втората Мона Лиза се разбира доста отдавна, още 18 век, 19 век. По-късно се изгубва, намира се в един апартамент в Лондон, много скъп, на много богати хора през 60-те години на миналия век. Забъркани са швейцарски банки, такива международен консорциум, корабни магнати и така нататък. Обаче изчезва информация за тази картина. Даже когато се я намерили 60-те години, има и снимка на притежателите заедно с нея, се е твърдяло, че е фалшификат. Изобщо не са предполагали, че това е такава ценност. Както между другото, когато преди няколко години продадоха картината на Леонардо, Спасителя на света, за 650 милиона Христос, нали, който Леонардо рисува, тя се е продавала за около 50 долара. Тъй, че по същия начин е намерена в домове, разхвърляна през годините и по тавани държана, но 2012 година фондация Мона Лиза разкрива, че най-вероятно, и не само най-вероятно, а има такава Мона Лиза, втора, да я наречем втората, макар че е неправилно, която с аргументи се доказва, че това е тя, както и самия Джорджо Вазари го разказа, почти съвременник на Леонардо. И разказват обаче, че тази картина в момента е притежание на този международен консорциум. Името на притежателя или на шефа на този консорциум не се казва от фондацията. Не знам защо, по какви причини. Доколкото ми е известно, аз лично съм гледал още преди 10-на години материали, съм чел и гледал на видео, бяха допуснати специални хора, учени, които успяха да видят оригинала на тази картина и да докажат, че това е Мона Лиза. Между другото, тогава, когато я извадиха от трезорите, се намираше някъде около Индонезия. Сега нямам никаква представа къде, не съм се интересувал, тъй като нямаме и такава възможност. Но държиш просто единственото рентгеново копие в теб. Сега ни е донесено, за което благодаря отново. И отново искам да приветствам, между другото, всички българи, които биха искали да помогнат, защото ако ние имаме повече такива доказателства за нашия произход и битие, тогава ние ще бъдем свободни. Най-вече мисловно. Да, сега я държим. Искам да добавя, че тази втора Мона Лиза, 25% от нея е притежание на Андрю Гилбърт и жена му, които всъщност притежавали картината през 60-те години в техния лондонски апартамент, който е бил много скъп и много луксозен. Тъй, че две съмнения няма за дали това е картината на Леонардо или не. Аз искам да кажа, че на рентгена са открити много неща, свързани с Леонардо и с посвещението, какво представлява картината. Важно е да се отбележи, че и двете картини, особено
тази, която стои в Лувъра, е отрязана. Отрязана е отстрани, защото самата Мона Лиза е отстрани са били колоните на Соломоновия храм, нарисувани. И след малко ще обясня защо ги има тези колони на Соломоновия храм. Те са отрязани по-късно от някого. Даже самата Мона Лиза в оригинал е била притежание и на Наполеон. Междувременно той се е закачил в стаята си дълго време. По-късно се е разменяла между други такива личности, но общо взето винаги е била около Лувъра. Извинявай, много съм нетърпелив да те попитам. Кой и по каква причина най-вече е решил да е сканира? В България, разбирам, че това нещо стана в България. Нямам представа. 79-80 година. За сега това не мога да го кажа, защото нямам данни. Просто се знае от... Предполагали ли са нещо, че могат да видят на тази картина? След като се е случил този инцидент, българските учени и, разбира се, Людмила Живкова, която е била посветена и е знаела, тя не случайно докарва толкова артефакти, свързани с Леонардо тук, си е направила, позволила си е да сканира, може би без разрешението. Може би. Може би. Подчертаваме, да, може би. Може би да направят лабораторни изследвания на картината. Но дали са знаели нещо? Ами със сигурност след малко ще обясним какво Людмила Живкова е знаела още тогава. За картината. Не само за картината, и за Леонардо. Според големия италиански историк Силвано Винчети, той открива в дясното око на Леонардо, и това и в рентгеновата снимка се вижда, LV. Най-вероятно това е Леонардо да Винчи, кодирано. В лявото не може да се определи точно какво е кодирал. Интересното е, че в моста отзад, където е на картината и арката, там се наблюдава числото 7-2, или 7 и буквата L, или нещо друго. Но аз съм по-склонен да твърдя, че това е 7-2. 7-2 е 9, свещеното число на българите. 7 също е свещеното число на българите. 3-6-9, това са свещени езотерични числа, свързани с богомилството, херметизма, масонството. И числата на Тес. Да, той не е случайно, те са космогонни тези числа. 3-6-9, да, това са неговите числа. Не случайно ги... Това са тези идеално три... тези три числа, които се делят идеално едно спрямо друго. По-късно този големият художник и историк Рон Пикарело прави една книга за Леонардо, изследване. Той намира отзад върху, зад самия образ на фона на картината, намира всъщност няколко образа митични на глава на кон, примерно, и още два образа на лъв, бик и още нещо. Главата на кон той не може да разбере какво е. Аз обаче мога да ви кажа. Главата на кон в езотеричното познание и в космогонията, в астрологията, нумерологията, най-вече астрологията, това е богинята Кибела или Сибела, богинята майка. Главата на кон. Подчертавам и повтарям. Конят в картините, който е сложен като митично и не само митично създание, дали в картината на Леонардо, която я намираме, когато се погледне настрани и с рентгеново око или без, представлява
богинята майка Кибела Сибела. Тя е обожествявана и представена в древните езотерични учения, както херметизма, орфизма, богомилството, ранното християнство, първоинституционалното ранно християнство на Иисус Христос, като богинята майка. По-късно и в статуи ще я видим, в статуетки древни, аз можем и да покажем в ефир. Спомена богомилството. Верно ли е, че неговата майка е била богомилка? Да. Как се казвала тя? Тя е посветена, занимавала се с учението. А тя се казва Катерина, майката на Леонардо. Тя е една от многото българи, които непрекъснато са правили миграция в по света, част от тях в Западна България, днешна Македония, част от тях от тук, от Централна България, от Чипровци. Тя си е родом от тук, от България. Заминава след като голяма част от благородническия род на българите е завладян династично от Източната Римска империя. За да се спасат, там създават по-благоприятно място за живеене, се създава за тях. За някой от тях не, разбира се. Майката на Леонардо не е имала кой знае каква съдба, за съжаление, щастлива. Но тя се запознава с баща му. И така се ражда малкия Леонардо. Аз категорично го заявявам, че тя е българка, защото в Милано, музея, там се твърди това нещо. Има документи. Аз лично съм виждал в Уестминстърското абатство, частната колекция на кралицата, документ, който пише, че майката на Леонардо е бурджан, българка. За съжаление, не мога да го представя в момента. Надявам се един ден и това да се случи. Ето какви работи изникват. Тъй, че ако мога да продължа с митичните същества, защото в юдео-християнското учение се говори за така наречения тетраморф. Това митично човекоподобно с няколко глави, изобщо приличащо на няколко животни, както главата на кон. Забелязваме лъв и бик в картината на Леонардо. В юдео-християнството е тетраморфа. В пророчеството на... преди това искам да кажа, че в юдео-християнството е и пророчеството на пророк Езекил също се появява този тетраморф в протестантството. Обаче като, нали, митичните създания, които всъщност пазят трона Господен и четирите предела на рая. При Йоан Богослов по същия начин се появяват такива живи митични създания. Тъй, че това всичко е, всичко това е свързано и в религиозен аспект и учение, и не само. Леонардо не ги е нарисувал отзад просто така. Той показва древната космогония, която свързва още от най-антични времена човешкото съществуване с вярата, ученията, и се припокрива и с първия монотеистичен бог Залмоксис. Вътре може да се намерят символите на древното християнство, на протестантството, което доста се доближава всъщност до първоинституционалното християнство, на масонството и на юдеохристиянството, за което говорим. И всичко това е едно и също, общо взето като символи, защото всичко това произлиза, пак казвам, от едно учение, да го кажем, не религия, по-късно превърнало се в религия, учение, религия и така нататък. И не случайно ще говорим и ще се радвам да говорим за това кой е Залмоксис,
първият монотеистичен бог, откъде произлиза християнството, какво всъщност е християнството, защото това е много важно да го разберат хората. Не е важно само да ходиш и да се кръстиш в църквата и да не знаеш какво е кръста, защо се кръстиш, ординат на абсцис, на ос, на човешкото тяло и така нататък. Нека те върна към Мона Лиза. Верно ли, че това е майката на Леонардо? Той е нарисувал своята майка. Една от версиите, една от теориите, пълно е с всякакви предавания в интернет, всякакви мнения, но това е така доста широко застъпено като възможност. Има данни, наистина, че това е майка му, защото аз също съм задавал въпроса. Първо, изследванията, които показват антропологично, имало е, както казахме, неведнъж и тук са, както и тук са направили в България такъв рентген, са правени и друг вид, и сега с такива много по-напреднали технологии са 100% правени опити за разгадаването на картината. Има вероятност това да е майка му, защото първо, кой би държал толкова години картината си, ето той не я е продал. Поне няма сведения. Той е носил навсякъде със себе си. Навсякъде е носил. Може би 40 години е живял с тази картина. Точно така. Един мой приятел художник ми зададе следния въпрос. Ти, вика, смяташ ли, че един художник... Не, зададе ми въпрос така. Кой художник, казваш, ще държи една картина на жена до себе си толкова години? На коя жена ви ще държи? Кой? Аз вика съм художник, ще ти кажа кой е в моята спалня. Снимка на картина, казва на майка ми. И почна ми дава примери с известни художници, които много картини, голямо творчество, но в стаята си държат картина на майката. И наистина има логика в това. Има голяма логика и аз подкрепям тази теза. Чисто емоционално това е желязна логика. Той е бил много привързан към майка си. Първо, Леонардо да Винчи е виш посветен, първо той е масон. Това се знае и не е някаква тайна. Второ, той, освен че е масон, е виш посветен в едно друго общество, Ордена на Изтока, Звездата на Изтока, която всъщност е, там стига до много висша степен на посвещение. Това са хората, които са се занимавали с езотеричното познание, тайно, където се занимават и с парапсихология. Затова ли се губят тези 2 години от живота му? Губят се по друга причина. Той се посвещава на едно друго място, но това е друг отделен епизод. Друг отделен, добре. А аз друго искам да кажа. Леонардо да Винчи не случайно идва в България. Той е знал много добре майка му. Коя е знала? Чек. Леонардо да Винчи не случайно идва в България. Да. Леонардо да Винчи идва в България. 2 пъти. Е, не. 2 пъти е идвал, дори е посещавал и сегашните гръцки територии в кавички, които са бивши български. Има наистина теория от наш художник български и аз не го знам само от него. От други места съм я слушал, още преди той да я каже, че отзад фона на самата картина е от Воденските водопади. Това ми го каза един художник български. Ще го кажа как се казва. Жорж Трак ми го каза това. Да. Познавам го, между другото, много. Да. Той ми го каза и той е твърдо убеден в това. И аз най-вероятно ще го поканя, живот и здраве, да направим едно предаване с него за Леонардо. Разбира се, нека да направи, защото трябва да се разкрие истината. Ние не го правим само да си говорим празни приказки, а да си ти... Абе, много македонско ми звучи, извиняй. Ами... Само да повторя. Дале. Само да повторя. Майка му е българка. Богомилка. Мона Лиза.
Е тя. Леонардо да Винчи идва в България два пъти. Чел съм също така и в разговора с теб сме говорили за картината му Тайната вечера. Да. Която също ти твърдиш, че има български корени. Първата тайна вечеря в света е в Ивановските скални манастири, те не са един или два. За съжаление, те са под ЮНЕСКО, не се поддържат правилно, няма охрана там. Тук искам да го заявя това нещо пред българите, за да може българите да вземат гражданска инициатива. Не може един или двама души да се опитват да правят нещо, другите да не знаят какво се случва или да не искат, защото в основата на идентичността ни и на нашето съществуване напред е да запазим културното наследство. Този манастир, където Леонардо е посетил, там се намира, един от манастирите, се намира изображение на Тайната вечеря, първата Тайна вечеря. Тя има доста интересен езотеричен код в нея, кодове. Това е и между другото прототипа на Ренесанса. От България започва Ренесанса. Не от Европа. От тука. Много преди да се появи в Западна Европа, Леонардо идва впечатлене от майсторството на българската школа. Само да кажа, че сюжета на тази тайна вечера е съвсем различен с този на Леонардо да Винчи. Да, разбира се, че е различен. Естествено, че той няма да направи същия код, защото същата картина, защото тази, както казах, картина на, в България е свързана с древното българско познание по нашите земи, езотерично. Няма да казвам кое, да може малко да има така размисъл, пък ако иска някой нека да пита, да се опади и да пише. Той е впечатлен и само две години по-късно прави Мона Лиза, прави Тайната вечеря в Милано, в манастира, този катедралата. 1695 е едното му идване. Той посещава и Боянската църква в София, но ще запазя между другото за другия разговор. Каква е връзката между Боянската църква в София с Мона Лиза? Ще направим друго предаване за това, нали? Ще се радвам даже Жорж Трак да дойде и да се говори, защото всъщност това е нещо, което не само ще приповдигне българския дух, но и ще ни направи много по-отговорни сами към себе си, да бъдем достойни наследници на Леонардо. Ние няма да откраднем Леонардо на Италия. Няма нищо лошо да се каже, че той е етнически българин, както е етнически българин Алонсо де Охеда, Драган Охридски. Както етнически българин е с български корени е Франц Шуберт. Баща му е от български корен, от Моравия. Както с етнически български корен е самия Йоан Златоуст, Волфганг Амадеус Моцарт. Е, стига. Да, и това са факти, които няма оспорване. Никой няма да им ги вземе. Но това е факт. Не случайно. Както с български корени е и Никола. Никола е Николай Тесла, да. Николай Тесла. Това е много важно. И ще да направим предаване за това специално, защото ти ми показа неща, които... Да, има абсолютни доказателства за това, че... Пак задавам въпроса. Нали, звучи супер македонски в момента. Всички са българи и си. Просто чувствам вече как подигравки, нали, присме... Така. Но ти показваш факти. Снимки, абсолютна логика. Ренгеново копия на Мона Лиза. Това го няма даже и в... Никъде в интернет не може да се намери такова нещо. Това ренгеново копие на дясното око пише ЛВ. Елви, виждат се тези митични създания, лъвът, конската глава, човекоподобното бика.
Между другото, аз разгледах подробно копието, когато ми го показа, и намерих долу в дясно подпис. Да. Не пише Леонардо да Винчи. Да. Не пише ЛД или... В интернет гледах, има 10-15 вида негови подписи. Огледални, от ляво надясно, така. Това не го намерих никъде. Но ще покажем какъв е подписа на рентгеновата снимка. Това заслуга е. Браво, ти намери. Общо е. В началото мислих, че пише Флориан. И ще го покажем това. И си казах, кой е този Флориан? Никой не знае, никой не е чувал Леонардо да има такъв псевдоним. Но като увеличихме много снимката, се видя, че пише Фиорентино. Оказа се, че това е един от подписите на Леонардо. Леонардо да Винчи Фиорентино. Там ясно се вижда Фиорентино. Което е... Не знам, уникално нещо. Аз настръхнах, когато го разбрах това нещо. Да, това е така. Аз отново искам да кажа, че за да може ние да тръгнем напред, а това е неистово усилие, ние трябва да тръгнем напред. Имам предвид да ставим отново държавата на духа, нацията на духа. Ние сме духовен народ. Ние не сме скотски народ. Макар, че в момента живеем скотски. Скотски, да. Да, живеем скотски. Принудени сме. Принудени сме. За съжаление. Безпаричие, натискане и така нататък. Най-вече скотски живеем, защото... Тези, които са ни принудили, рано или късно трябва да им потърсим сметка. Май да не го политизираме в момента. Това не е политика, това е факт. Ние не го политизираме. Сметка трябва да се потърси. Аз обаче искам да кажа, че не може да се иска каквато и да е сметка, когато един народ е съучастник. Така го казва и един много голям философ. Пак ще кажа, пак ще запазя тайната му, името в тайна, да го намерят. Когато народ е съучастник с държавата, значи му харесва. Аз съм далече, разбира се, от мисълта, че на целия народ му харесва, но искам да помоля всички българи да започнат да се интересуват от това кои са. Всеки един от нас кой е. А не да живеем един ден за ден просто така. Да, трудно е. В уния времена, когато Левски се е борил с една империя, Османската империя, за 12 години той я разклаща и я преобръща нагоре с главата. Той не е спирал да търси себе си, не е спирал да чете, въпреки че е ходил из цяла България. Оле, страхотно го казваш. Обиколил е България. С голи ръце се е борил, когато го без нападат. Без GSM, без автомобил, без магистрали. Без магистрали, фоня с някакво един метър. Без банкови сметки. Ботев е същия. Една седмица в затвора, е повече от няколко месеца в затвора. Една седмица е стоял без да яде и да пие и да чака отговор от Каравел, за да могат да се срещнат с Левски за последно, преди той да отиде. 7-8 години ли бяха активните години на Ботев? Или 9? Нещо такова. Уникален е Ботев. Значи за толкова години той прави... 7 години. 7-8, айде. От 19 до 27. Да. Той прави неща, които ние днес, с всички тези удобства, които имаме, не можем да направим за 5 живота. Не можем. Той е, както казва Жорж Норижан, доста добре описва един голям изследовател на България, италяно-арменски. Живее в България дълго време, макар че после се обръща срещу България, по-скоро към Македония. Той казва за Васил Левски: най-блестящият камък върху огърлицата на българската и европейска национална гордост.
Заботев казва нещо подобно, което сега не мога да го цитирам точно, но ще го цитирам в друго предаване. Защото той е бил потресен, въпреки че не е живял в България, не е роден, а тук живее и като с българско гражданство. Е потресен от тези личности, които са преобърнали изобщо една епоха. Аз искам да ти благодаря, че ти участваш в това, че много скоро ще покажем тук и книгата, която ще пътува за Сорбоната. Това е твое дело. Това е наше дело. Наше дело. Библиографският твое, дърворезбарският на Николай Симеонов. Благодаря на спомоществователя Българ Капитал и на Мария Лазарова от Франция, която успя да обнародва и да разбере къде се намира Ботев и да се възстанови неговото злато четиристишие в Сорбоната като един от най-великите поети. Аз съм много щастлив за това, защото това е опит, който се прави от 80-та година насам. 40 години никой не го е направил повече от 40 години. И направихме го. И направихме го, да. Дори Макрон се е свързал с външно министерство. Външно министерство, каза, така че очаква. Професор каза, да. И ето такива неща трябва да се правят и по този начин ще противостоим на всички останали антибългарски, античовешки действия. Не говоря само за това за битовизма с храна и вода. И без храна може човек определено време, но не може без народ. Без един може, без народ не може, е казал Рес. Не може без принадлежността. И това ще се получи само с културно-просветното дело. Ние не трябва да се интересуваме от другите, които говорят срещу нас, срещу тебе, мене и така нататък. Трябва да се гледаме нашето дело, както е казал Левски. Точно да. Ние не искаме чуждото, искаме своето. Благодаря ти много за тези думи. Ще продължим с Леонардо, със сигурност. Това ще предизвика голяма полемика, със сигурност. Искам да помолим пак, ако някой би желал да покаже, да обнародва, да донесе, да се свърже с нас. Което го е криел, пазил. То няма да бъде откраднато. Просто искаме да бъде обнародвано. Може да запазите името си, както хората, които в момента донесоха артефакта с Мона Лиза, така че може и да се покажете. Да, кой както желая. Иван Тренев, благодаря ти.